Благодаря ви, забравих да се представя. Аз съм Мариана от частно училище Рьори и там е нашата къщичка, откъдето може да си вземете продукти, изработени напълно само от нашите деца, от нашето училище. Благодаря ви много. Не знаеш как не знаеш? Ти ли магиос ли са, а? Да. Ти ли мама? Дай ми я като че замръзнах. Ой, какво ли?